времето на речта. Скучно ми е в училище, искам да скарам шестици, майка ми да се радва и баща ми също. Искам да стана ветеринар. Искам да стана дизайнерка на дрехи. Когато пораскам, искам да стана полицай. Ако изкарам образование, може да имам работа, да изкарвам пари, да си имам хубаво семейство. Ако не си грамотен, няма да можеш да вземеш диплома, няма да вземеш работа и ще останеш беден. Важно е да се работи за образованието на младите хора, защото върху образованието се изгражда всичко останало. Като започнем с семейството, обществото, дори и самата държава. Този свят непрекъснато се променя. Той поставя нови изисквания пред младите хора и те трябва да отговорят на тези изисквания. Децата имат нужда от грижи и от обич. Когато едно дете получава, то се научава след време да дава. За всяко едно дете интереса може да му бъде задържан, ако ти му даваш нещо повече от това, което той има като информация. Новите технологии, в частност един интерактивен кабинет, първо би подпомогнал много работата на учителя в час. Дава му възможност да разнообрази, да разчупи урока. Ще ми бъде много по-лесно, ако имаме такава интерактивна дъска. Учението и образованието всъщност могат да бъдат много забавни. За мен образованието е бъдеще. Така че всичко това, което ти дават в училище, трябва да го вземеш, защото ставаш по-богат, имаш повече възможности, след това можеш да избереш